Здравейте и добре дошли във второто предаване на Уроци на душата. Ние тук не бързаме, тук не спорим, тук просто споделяме. Ако вие сте тук, значи душата ви има нужда от този разговор. Нека започнем. Това предаване е продължение на един разговор, който не приключва, когато микрофонът спре. Днес няма да обяснявам, а ще споделям. Ще ви прочета текст за седмото чувство, за споделянето, защото вярвам, че душата се лекува, когато е чута. Катастрофата през 2024 година, в която бях въвлечена без вина, не бе просто удар на метал с метал. Беше спиране на времето. Мигът, в който тялото се разклати, къмшичният удар беше преживяване между живота и отвъдното. Аз не чух шум, а тишина. Една такава, която не идва от земята. Ангел или същество сияйно изплува в съзнанието ми. Очите му нямаха цвят, а сякаш бяха огледало на моята душа. През този поглед разбрах, че всичко, което преживявам, не е хаос, а подготовка. Че има канал, през който минава светлина и аз съм избрана да го усещам. Човек се ражда с 5 чувства, които са достатъчни, за да оцелее, но съвсем недостатъчни, за да разбере себе си и взаимовръзката си с околния свят. После идва 6-тото, което е интуицията, онова вътрешно шептение, което ни предупреждава, когато разумът се колебае. А 7-то чувство, то не се дава даром, то се извоюва. То не е интуиция, не е предчувствие. 7-то чувство е знание, което се ражда направо в сърцето. Първите месеци се опитах да го отрека, да се върна към обичайното ми познато познание, човешкото познание. Колкото повече игнорирах това чувство, толкова повече то говориш. Когато започнах да пиша разказите за душата, която помни трансформациите в тинейджърската възраст, за онзи невидим свят извън формите, тогава почувствах, че думите сякаш не са мои. Повече от 6 месеца ми бяха необходими да свикна и да не се страхувам, че губя нещо. Сега знам, че не съм убила душата си. Аз просто съм я открила и опознала. 7-то чувство е гласът на душата, която най-накрая си спомни откъде идва. Аз я чух. Ако първите 5 чувства не свързват със света, 6-тото с интуицията, то 7-то чувство, онова тихо знание, което се ражда от преживяването, то ни предупреждава, то ни дава възможност да разбираме, да предсказваме, но то преди всичко ни кара да приемаме. За мен 7-то чувство е способността да разпознаеш истината, дори когато боли, умението да мълчиш, когато думите биха разрушили истината, и вътрешния компас, който се появява след разочарования, загуби, любов. 7-то чувство е онова, което литературните герои придобиват накрая, но не като дар, а като цена. В живота той идва с възрастта и опита, не с младостта. Това аз го почувствах осъзнателно при написването на разказите, които писах през тези 2 години. 7-то чувство се ражда от загуби. От думи, които е трябвало да бъдат казани на време, и от такива, които е било по-добре да останат неизречени. То се появява, когато човек спре да пита защо и започне да приема така е. Не като примирение, а като зрялост. Това чувство не крещи, то не настоява, не спори. 7-то чувство умее да мълчи. То разпознава фалша зад красивите обещания, искреността зад несъвършените жестове. Благодарение на него човек усеща кога една връзка е изчерпана, дори когато любовта още диша, и кога една истина трябва да бъде пощадена, за да не се превърне в жестокост. 7-то чувство е способността да простиш без да забравяш, да се тръгнеш без да мразиш, да останеш сам без да се чувстваш самотен. 7-то чувство учи, че не всяка битка е за печелене
и че понякога най-голямата победа е да запазиш себе си. С времето аз започнах да се доверявам на това чувство повече, отколкото на очите си. Защото очите виждат настоящето, а седмото чувство – смисъла. То не търси щастие на всяка цена, а вътрешен мир. И точно за това е най-трудно за постигане. Седмото чувство идва късно, но когато се появи, вече не съм същата. Тогава разбрах, че животът не ме е наранил, а ме е научил. Че истинската чувствителност не е слабост, а мъдрост. Разбрах, че признанието не идва с гръм, а с отговорност. С онова тихо знаеш, кое не ти позволява да живееш повърхностно, да подминаваш човешката болка, да не чуваш въпросите на душата, особено на младите. Тогава, точно в този момент, започна истинското писане. Не като литературен жест, а като необходимост. Думите идваха в ритъм, който трудно контролирах. Истории за деца, тинейджери, които преминават през вътрешни катастрофи, невидими за другите, но катастрофални за тях самите. Аз започнах да пиша за душата, която помни повече, отколкото тялото може да понесе. За онзи крехък момент на преход, когато човек или се затваря, или се пробужда. Разбрах, че съм призвана не да давам отговори, а да отварям пространства. Да бъда проводник между преживяното и неизказаното, между страха и смисъла, между земния път и онова шесто измерение, което някой нарича духовно, а други просто истина. Ангелът или съществото не ми даде мисия, а способност да помня и от тази памет се роди отговорност да превръщам преживяното в разкази, болката в разбиране, хаосът във форми. Аз не спасявам, а напомням, че никой не е сам в прехода. Когато седмото чувство заговори, аз не се съпротивлявам. Слушам и пиша. Аз не давам отговори, отварям врати. Ако разпознаете себе си в тези страници, значи вече сте минали прага. Останалото не зависи от мен. Благодаря ви, че бяхте днес с мен. Ако думите ми са докоснали нещо във вас, задръжте го. Това беше урок на душата. До следващото споделяне.